цялата компания оригинално. На първо место поздравят рожденика. Годинашето. Така. Също така са неговите родители. За врачена Кита. И за цялото заведение без изключение. От Баби Лайфа. Айде, коректиста, най-хубавият ти кючек тук, така в ритъма на сърцето. За Баби Лайфа. Цялото заведение да става да играе. Айде, коректиста. Айде, Баби! Баби Лайфа! Yes. За Баби Лайфа! Yes. Айде, Баби Лайфа! Yes. И така, направимо кючека и палтоско живото лескилнуча! Айде! Айде, Баби Лайфа! Yes! 10 точки за коректиста оригинално! Yes! За Баби Лайфа! Yes, мама! Айде, яша! Тогава няма грешка! Яша, брат ми! И 5 точки за камерата, оригинално! Яша! Евре! Айде, Баби Лайфа! Yes! За малкия Валео, за патрона! Айде, Валео! За англичанина! Айде, Валео! За вратовчена, Валео! Хайде! Бангаранга, де! Бангаранга, кючека! Бангаранга, бе! Бангаранга, кючек! Яша,
Ще ви здрави компанията.